Добър ден, аз се намирам в Малинова долина, където се случва инцидента. Трябва да уточним, че разполагаме с гледната точка само на едната страна. Според Патриция, чужденка, която живее в къщата зад мен, жената на Христо Шопов спира нейния автомобил, така че да блокира автомобилът на жената, която подава сигнала. Впоследствие тя вдига чистачката на съпругата на Христо Шопов, когато се връща, вижда, че нейната е счупена. Тогава тя отива до къщата на семейство Шопови, за да потърси сметка за това какво се е случило. В този момент, по думите, излиза Христо Шопов с пистолет, излиза и неговата съпруга. Следва физически сблъсък между тримата. Жената, която подава сигнала, е на земята и успява да запише част от това, което се случва с мобилния си телефон. Впоследствие тук идва полиция, екип на спешна помощ. Жената е откарана до Пирогов, където е установено, че има наранявания по лицето.